Идеален ден за риболов. За риболов идеален ден. Ден идеален, за риболов идеален. Нещо обаче ме чувърка, бе. Що така ме чувърка нещо? Отвътре ме чувърка някакси, ме чувърка нещо. Ах, чувърка ме. Чувърка ме! Нещо продължава да ме чувърка. Заето е тук е заето е. Друго място си намерете. Моля ви се, намерете си друго място. Айде си намерете друго място, моля ви се. Я си гледай работата. Плащате ми рибата. Рибата ми Майко! Добър ден, професор Тазобедрев. О, Боже Господи. Знаех си аз, че нещо гадно ще стане. Усещах го, ама чак пак толкова гадно пак да е това. Защо толкова гадно? Защо на мен е толкова гадно нещо? Защо бе? Извинете, професор Тазобедрев. Съдбата явно си прави шеги с нас. Това не са шеги, Ахилесов. Това е тормоз. Съдбата ме тормози, с тебе ме тормози, съдбата ме тормози. Ако се шегуваше, щях да се смея. На мен се плаче, Здравко. Плаче ми се, моето момче. Айде, сядай. Така и така си дошъл. Ами, така и така се видяхме, професоре. Здравко. Ще ми дадете ли назаем няколко червейчета? Че моята стръв свърши. Червей да ти дам, така ли? Да ти дам червей. Ти самия си един червей, бе, Здравко, бе. Червей си ти, бе. На моята съдба изяждаш, но отвътре ме изяждаш. Какво търсиш тук, ми кажи? Ти какво търсиш тук, ми кажи? Казвай бързо какво търсиш тук. Ами, професор, аз така трябва малко да изляза сред природата. Не мога по цял ден да уча. Само учи, не учи. Ти малко аз така да прогледна. Преучи, бе, Ахилесо, бе. Ти всичко вече знаеш. Чудя се как научен човек като тебе са му свършили червеите. Не мога да си го обясня така. Как са ти свършили червеите, бе, Ахилесо, бе? Ами, майка ми не ми беше сложила закуска в раницата. Оле, майка. И ти ги изяде? Не. Размених ги за една вафла. Добре, Здравчо. Айде сега, ела сега тук да ми правиш компания, застани хубаво до мене, тък му да видя какво си научил. Какво си научил да видя? Аз да видя. Какво си научил ти? Що ме така? Може ли да си ходи, професоре? Сядай. Не! Сядай тук веднага. Сядай тук веднага, трябва да те изпитам. Хем ще ловим риба, хем ще изпитам. Айде сега, моето момче, тегли един червей. Айде, стигли един червей. Айде, стигли го този червей, го стигли. Няма значение. Той хапи ли, професоре? Няма страшно. Ти пък най-хапе ще е. Го, той е така го фани отзад. Няма го фащаш отпред. Зъбите му да такова. Виж сега. Кажи сега, Здравко, как се движи червия? Червия как се движи? Трудно. Подсказвам. А. Пълзи. Б. Търчи. В. Лети. Как се движи червия? Гърчи се. Много хитро, Здравко. Много хитро. Много хитро. Покажи как се гърчи червия. Не спирай. Харесва ми, продължавай да се гърчиш. И аз ще погърча сега тебе още малко, ще погърча. Как се размножават рибите, ми кажи, как се размножават рибите? Ами как се размножават? Според теб, как се размножават? Ами мъжката пита женската, искаш ли? Да. Тя казва да и се почват. Ахилесов, ти си един уникален кретен, бе, моето момче. Ама уникален, бе, рибите не могат да говорят, даже звуци не могат да издават. Как тогава се размножават, ми кажи? Айде, как се размножават? Как се размножават рибите? Ами значи, ей така. Не. Размножават се с мъжки и женски полови клетки във водна среда се размножават. Точно така. После хвърлят хайвер, пак във водна среда. А къде живеят рибите? Ами във фризера. Иначе се развалят и миришат на умряла риба. Ти миришеш, Здравко, ти миришеш ми на малумен ми миришеш. И рибите не живеят във фризера, във водна среда живеят. Във водна среда, рибите живеят във водна среда! Я вижте, професоре, този камък като рапан. Като го допра до ухото си и чувам язовира. Ахилесов, ти си уникален рапон, бе, моето момче.
Това не е рапан, това е камък. А ето го язовира е до тебе, затова го чуваш. Не заради камъка, де си го сложил на ухото. Оф, нищо не кълве тая риба. Не знам защо така ни кълве. Що не кълве тая риба, бе, Ахилесо? Бе, не кълве, бе. Аз знам, професоре. Що? Ами четох днеска във вестници, че е благоприятен и успешен ден за рибите. Браво, Здравко! Много знаеш да четеш, хороскопи четеш. Чакай тогава да те питам нещо, което не знаеш. Кажи ми, на какво най-много кълве рибата чук? Рибата чук! На какво най-много кълве? Ами... Чук! Що ме риба чук? На какво? Сигурно кълве на черве и пирон. Чавка ти е изкълвала силото вещество. Но беше труден въпрос, даже и аз не знам отговора. Ето нещо по-лесно. Кажи ми, с какво диша рибата? Много внимавай. С уста? Не, Здравко, рибата диша с криле. Да, бе. Тогава що не лети като с криле диша? Не криле, а хриле! Ха-ха-ха! Хриле, Здравко! Ти ме изумяваш, ти, бе, Здравко, бе. Няма ли си така рибки у вас? Няма ли си? Имал съм, бе, даже и в момента имам. Имаш, какви? Ами 2 консерви копърка. Копърка. Да. Копърка ти е мозъка, Ахилесов. Даже око на копърка ти е мозъка. Това е, това имаш ти тук вътре в тая глава, ако може да нарече глава това. Както винаги, нито мозъкът ти щрака, нито рибата кълве. Така че ти предлагам да си грабнем въдиците в ръце и да идем на отсрещния бряг. Да пробваме. Съкън, професоре, аз съм си нормален мъж. Ако вие сте отишли вече на другия бряг, аз още не съм. Не дайте сега. Какво ли се правиш на хитър? Не дайте. Ау, майко, помощ! Помощ! Ела да бъде статник!